Веднъж създал всички категории, имаш възможност да им добавиш характеристики. Характеристики на категории е много полезна функционалност, особено ако имаш голям брой продукти и искаш да ги разделиш в различни видове на самите категории. Създаването на характеристики на категории позволява на клиентите ти лесно и бързо да филтрират видовете продукти, които търсят. Да кажем, че ще продаваш техника. В категорията ти лаптопи можеш да дефинираш различни характеристики, които да описват всички лаптопи в тази категория. Например, процесор, RAM, хард диск, размер на екрана, вид на екрана и други. И така, кликайки на бутона характеристики, трябва да въведеш името на характеристиката, например CPU, а на стойност въвеждаш всички възможни стойности за процесори, например i3 1,3 ГГц и така нататък. От бутона добавяне на характеристика можеш да добавиш нов вид характеристика и съответно нейни стойности. Няма ограничение в броя характеристики към всяка категория. Този метод за въвеждане на характеристики към категории може да се използва за всяка категория или подкатегория, към която ще имаш продукти, които трябва да се характеризират. След като си въвел характеристиките по категории и въвеждаш продукт към дадена категория, която съдържа характеристики, ще видиш линк "Добави конкретни характеристики за продукта". Така ще можеш да избереш от вече въведените характеристики, кои точно стойности отговарят на дадения продукт, който въвеждаш или редактираш. Защото с CloudCard е лесно.